Какво ще правим днес с този контролер? Ще се опитаме да го оправим. Най-вероятно проблема е в батерията, ако не е в батерията, ще е в жака, понеже натискам PlayStation бутона на джойстика и както виждате не се светка. Сега от тук нататък какво правим? Отваряме го. Това е батерията на джойстика. Възможно е батерията да е развалена, понеже се опитахме да го заредим и няма никакъв ток. Сега ще я махнем и взимаме чисто нова батерия. Отваряме чисто новата батерия. И както виждате, джойстика светна. Пробвах с няколко батерии. Затова бъдете сигурни, ето тези 3 батерии бяха изпробвани и джойстика не светеше. Това трябва задължително